Много си хубавичка, но прави малко селския си менталитет. Виж сама как отговаряш на въпросите по-долу. Много е грозно за едно красиво момиче да говори по този начин, да мляска и да псува. Не ти го казвам, за да се чувства, просто да си направи сметка. Хихи. Ами хихи, аз ще кажа пък, мерси, че мислиш, че съм хубава. Селския в тази менталитет. Не виждам нищо в начина ми на говорене. Не знам как очакваш да ти говоря в 2 часа вечерта. Какво беше друго? Псуване. Не знам кога съм псувала. Ядосах се само, че ми зададаха 10 пъти един и същи въпрос. И съм сигурна, че и ти би се ядосала или ядосала, ако ти бяха задали по този начин. И нямаше да се задържи с езика за зъбите. Сори. Съобщество, просто да си направи сметка. Ами, не съм ти искала мнението принципно. Някаква сметка да си правя. Да. Хората ме търпят така, каквато съм. Къде ни кефя, просто не ме гледай.